Иновативен почистващ продукт от Smart. Позволете да ви представя кърпата за прозорци. Кърпата за прозорци на Smart е изработена от ултрамикрофибър, който комбиниран с вода почиства и полира всички повърхности като прозорци, огледала, хром и нераждаема стомана. С кърпата от микрофибър и вода е лесно да почиствате всичките си прозорци, без да оставяте водни следи. Препоръчително е да ползвате кърпата за прозорци леко влажна, за да почиствате всички огледала, стъклени маси и други стъклени повърхности, които искате да излъскате бързо, без употребата на препарати. Икономично и с грижа за околната среда. Микрофибърът също така премахва всички онези дразнещи пръстови отпечатъци, с които се сблъсквате върху всичко, което има алуминий и нераждаема стомана. Кърпата почиства бързо всичко от хром, нераждаема стомана и стъкло, давайки му невиждан досега огледален завършек. Лесна за почистване, отново с хладка вода. Мръсотията просто пада. Препоръчителната температура за пране в пералня е 60 градуса. Издържа повече от 200 пранета. За невероятен завършек вземете кърпата за прозорци на Smart днес. Направете чистенето забавно.